И здравейте хора, аз съм Уния, Тапак, ето, не знае какво си прави с живота. Или по-скоро Уния, Марто или там, как се каже този бе, как се каже този ютубър, де снимаше на Far Cry Primal. Викайте му Марто, да, мани. Какво говоря? Добре, аре са по-сериозно, добре дошли в четвърти епизод на Far Cry Primal. В който епизод, нали, продължаваме историята. И... само да кажа, че в този клип и Гошо може би ще участва, той сега отиде да прави едни работи, в смисъл да върши една работа, обаче ще се върна скоро и може да го чувате съвсем леко в видеото, защото сме в парти, PlayStation парти с него. И да, нека почваме. И това беше интрото от седно какво се е случило в предния епизод. В предния епизод Удам ни атакуваха, техния лидер У също. И ходихме да унищожаваме лагерите, за да няма повече атаки. И също така, какво? Да, идваха много уинджи в селото нови, които, нали, да видят Beastmaster-а, oh baby, if you know what I mean. Мани, няма, говоря глупости. И... общо взето за този епизод нямам никакви планове. Но чакайте всъщност да видим. Добре, мамуцки никога не е. Забрави просто. Ще отидем при шамана, защото той има някаква мисия. Чувайте, минам по моста като цивилизовани хора. Оф, мани, естествено ще паднем по камъняците като пълни тапаци. И влизаме. Я го видим какво прави това. Варпати. Варпати. Найс. Оли ле. Тук пак държи оная простотия за халюцинациите. Е, учи ли, бе? Учи. Найс. Найс, значи този ни даде пак тако за халюцинации и ни стана лошо на нас. Също така, сега влизаме в Vision of Ice. Така се казва мисията и халюцинацията. Ние нямаме оръжия. Трябва да намерим... а какъв е то? О, леле. Това е на Удам, някакво лагерче. Трябва да намерим... статуетката на каменната жена. Ето ги Удам. Племето. Давай. Да не пипам, казваш. Ти не ми пипай хората и тога ще се разберем. Добре, то нашия шаман не знам какво ни кара да правим, то пълен психопат. Човека. Не го знам кафе. Ех, или е, каква е тази пръчка тук? Виждам, че вече е изцапана, аз я искам чиста. Не ми интересува, опа, не ме интересува. Не ще се минаваме от тук. Къде е каменната жена? Па не знам, бе, батко. Аз да не ти знам всичко. Ей, тапак. Е, това е супер яко, бе, да ги биеш така. Чувстваш като някой бог. Ела, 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 ела да ти кажа нещо на тебе, бе. Ела, бе, ти, бре.
Е, много сте, много сте. Аре, аре, спрет се, аре, спрет се. Добре. Отзад имаше някой, мога да кажа. Не, няма никой, лад. Добре, и аз вече халюцинирам, освен такар. Стигаме бил, мале, колко яко чупим висулките. Това има? Нищо. Найс. И много приятно така, да, ми се много приятно е така си ги биете, хорицата. Канибалчетата. Ей, изрут такъв. О, това беше супер епично. Бам. Чак. Бам. Какъв си чива? А, не, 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 не. Писна ми вече. Чи хеви ли има, бе? Добре, сега. Тук има ото не тежките. Аре, бегай, бегай. Не, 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 не. Не ми харесва идеята, пич. Пич, не ми харесва идеята. Ама, не бе, ни дей, бе, ни дей, ни дей, слушу, бе. Ама, то са бъри ли? О, не. Чакай, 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 чакай. Чак. Та трябва да се чарджнем. Так. Ня, мали. То му е лошо. Колко ли човека убих до сега? Едно цяло село. А, убили са мамут. Горкия. Те уж канибали, ама май. Ехе, е, Гошо май дойде. Оле, ле, това статуята. Те станаха на лед. Най, спадат висулки. А, ето я. О, че мърда, бе. Мале, това ми прилича на Венера от... Не, чакай, как се казваше? Венера от Вилендорф май се казва тази статуетка. Наскоро учихме за нея. Оле-ле. Ама, айде, каква си ти, бе? Аз статуя да съби и не съм чувал. Охо. Е, стига, бе. Стига си ги пускавате стъпаци. Поможе, нали? Защо се струтва цялата пещера? Не ми харесва идеята. Аре да умирате. Това не знам, ням чувство, че играта тук става по-лесна. Добре де. Да следвам статуята, казвате. Ама, аз сега следвам, ама тя... Тук има замръзнали. Има замръзнали хора. Аре, чао. Чао, бе. Кво се случва? Ей, го и Гошо се включи, ама не знам дали се чува добре. Ема, бегай, бе! Абе, чуваш се, ама слабо, така. Значи, Гошо е нашия не толкова канен гост, ама то, той нахува много често човечеца. И кога го направиш, аз направо чем към статута, не аз занимавам с тя. Ама аз трябва. Опа. А, Гошо е тука за морална подкрепа, той добро дете. Така, той вече най-сетно го утрепахме. И единственото тъпо, че не можах да му пусна SharePlay, но всъщност има една добра страна, че поне клипа може би ще по-качествен. Какво се случва, бе? Чакай, Гошо. Как? Добра, аре, моля ти се, не ми говори повече за вас, демоното, в смисъл. Абе, най-яка тега. Абе, какъв е то стрелец, бе? Аре, хора, ще ме извините, тук Гошо ми говори за някакви там тъпи умрели игрички. Не, аре, аре, Last Day on Earth не е толкова умряла или там тъпа игра, ама... Аре, може ли аз спрете ме биете от пестра? Е, е, това са феновете на... Е, това са феновете на Last Day on Earth в коментарите. Гледайте как ме нападат. Ей! Гледайки са още. Ама стига, бе! 4-1. Аре, вече са 2-1. Вече си 1-1. Вече си 0-1, найс. Избий ги, бе. Стига, бе, Гошо! Мале... Защо продължаваме да умираме? Това Ули го казва. Добре, тук има някаква работа. Минахме вижда на файс, Гошо ще те мютна, моля ти се спири. Добре. Така съм казал. Добре, виждаме някаква рисунка. Гошо, аре, после ще ти се обадя. Така.
Ох, Оливе, ех, Еливе, да, май. Жив си, жив съм, бе. Уф, че повърнах. Симона, напиткай. И ви твърде много учи на удам. Дъп, явно са болни, умират удам и са заклещени в ледовете, смисъл. Но защо защитават статуетката? Снувам повече на удам. Учиджи, яш. Добре, ще хуля да ям. Що ми казваш? Еми... Варпати. Добре, толкова пари. Добре, супер. Това не е ли малко надалечко? В смисъл. И това какво е? Very hard, мали. Това... Някакъв бонфайр ли? А не, това е форт, това е замъка на Биг Дарала. Чакай, да, защо съм го забрал така. Така, отиваме при... Сега, да минем мисията на Сайла. Или да... Отидем при някой, да спасим някой, смисъл. Опа! Сварката, така. Добре, аре ще идем при някой от онези там, сващате. При онези хорица там, изгубени. Колко ли пъти ще кажа там, до края на епизода. Като пиян съм, не питайте защо, аз не знам. Така. Избирам ми си някаква гадинка и ми викам си белия вълк. Защото той... Да. Ехи. Аре, идва, идва. Даже направо нещо, изяж го той не идва. Добре, добре, моля, со стига, аре. Идва и тук. Няма се занимавам с теб. Е, най-сетне са си издели тук то кемп. С каманяците. И тук има супер много козички. Аре, бягайте, бягайте преди смърт. Добре, това са наши хора. Чакайте само една секунда, така. Взимаме малко папур, мисля, че. Смисъл. А се качваме към този бонфайер. Я чакай малко. А това не е рядко, просто някаква животинка. Какво рамжи така, бе? Мали. Оф, хиенови кучета, не ми се занимава просто. Добре, нашия вълг ги прогонва. Тук има пак такива черни сарни. Не, че съм расист, да, ама. Добре, тук имат някакви елени, които не знам как не ме виждат на време. Охо, някой тука. Той евента свърши. Так му видях, че има някакъв евент, предполагам да спасим някой уинджа или да, да знам. Ма тут спря. Добре, сега. Идваме насам. Фуден хелт. Добре бе, човек, смисъл. А, то тук ми казва за тези храни. Speed Boost. Мога да си взема, мога да изям пържола с някакви сини листа, такива цветя. За скорост. За скорост, окей, найс. С виолетови цветя мога да имам, какво е това всъщност? Хилвам и две хелтбара. И ме прави по-тих. И ресторва малко стамина. Добре. Това е срещу огън. И пак ресторва малко стамина и така нататък. Това е за... какво е това? Това е... Например за хелтовете. Мисля.
Окей. Това е общо взето. Чакай да си сложа примитив хил, а да не хабя месо за хил. Общо взето тези отгоре. Ето и тези. Аз за повече хил някои. Но пак изискват повече работи. Аре, бягай, волк такъв. Ма бягай, бе, не искам да те трепам. А така. Собствената ти алфа да те прогони. Да те прогони, да те погони. Прогони, брат, не мога говоря. What is happening to me? Така. О, жив съм. Това е любимия ми начин да умирам. Капа. Имаше удам горе, не ми се занимава с тях. Ние сме над тези работи. Ето, крафнеме малко стрели, да имаме да си стреляме на воля. Остават ни още 500 метра до там. А също така искам да ми пишете в коментарите. Да пишете в коментарите. Какво да правим следващия епизод? Или да минаваме просто мисийки, или да спасяваме още такива хънтери, да ги наричам. Брат, какви сте вие? Аре да умирате. Ми се занимава с вас. Аре, умирай вече. Не мога се занимавам с вас. Аре, бегай. А така. Мале на то стрелата много приятно му е влязла в носа човек. А така, похапни си малко. Това всъщност или му е стамината и хелта в едно, или само хелта. Найс, не знам какво е. Мисля, че всъщност животното, когато, нали, аре да го наречем опитоменото зверче, нали, когато, в смисъл, отиде да гони някой, да се бие с някой, сващате, но сваля малко от хелта, все едно се измаря и после, не да знам, което е странно направено, но ми харесва горе-долу. И тук има някакъв извор. Найс. Кемфайър. Тук има... Тук има просто някакъв рандом... Оле. Аз съм сигурен, че те ще се оправят. Така. Има просто някакъв рандом... Лагерен огън. С лагерче такова. Вече на български забравям някои думи, които е страшно. Обаче знам само, че сме на 150 метра от бонфайъра и евентуално ще намали малко бройките на удам в това място, защото няма да имат зона за обикаляне, защото няма да е тяхна територия. Обаче мен ме е страх от тези мечки, затова мисля да се махам от тука. И бонфайъра е точно тук. Така че аз моето вълче ще го отпратя. Защото ме е страх да не ме издаде. Не че нали да нещо, ама опалянка. Ете бързо, викаме совата. Те ще знаят, че има някой. Айде, чао. След малко май ще ми се наложи да сменям джойстика, защото се разрежда. Тук има някакъв изрод. Найс, добре. Успяхме да ги елиминираме. В смисъл спокойно. Без никой да ни се пречка. И да бъде светлина. Еми, този бумфайър също превзет. Вече имаме нов fast travel. И мисля да отидем към яма, мисля, че се казваше. В смисъл, знам, че звучи като яма. Обаче, нали, има странно име сега, няма спор. И
ще ходим, да. Без коментар този лъв, колко е тъп. Добре, искам и аз да си опитам руска мечка, само като отида и дам да ме помириш и шушкам. Найс, добре. Сега обаче, на къде да се запътим? Добре, към Ямада Хънтър или към Аутпоста? Мисля, че и Ямада Хънтър. Искам да си я вземем в селото, колкото се може по-скоро. Бе, бягайте от тука, бе. Се занимавам с вас цял ден. Аре си ходиш. Браво, бе, лъвчо. Опа, лянка. Добре, Ами, ти си много тъп обаче. Даре, бягай. Така. Тук хиенови кучета, пещерни лъвове, удам, орли, какво ли няма. Тук сърни, мани, няма да коментирам. Тук има още сърни. И отиваме към... Имаме 250 метра да претършуваме. Човек, тук има язовец. Това е толкова смело животно. Няма се занимавам обаче с него, защото нямам уменията да го опитомя. А какви сте вие тук, бе? Изила! И удам! И уинджа! Кво ста тука, бе? Уинджа, изила, такова, и удам в едно място. Добре, буквално някакъв уинджа, овец, се забърка в неприятности заедно с тея изила. Факт, че съм тъп. Да, и общо взето. Добре, чакайте. Свършиха ми остави. Аре ако може да си сменя на копието, но ще ми е радостно. Така. Ами, избихме ги. Някакви удам са пленили уинджа. И в същото време са минали точно покрай тях. Един Уинджа Хънтър, ако не и повече, заедно с Изила. Найс. Ой, каква си ти, бе? Точно там идваха Изила Хънтъри. Ето я. Яма, The Hunter. Млад си. Но шумен. Голяма стъпка като мамут. Найс. Поиграме ми се още. Търсим мечка от два дена. Ми големи думи във раз смисъл. Я ти покажа, аз съм си скилнат. Добре, подиграем се. Помислих си, че ме оцели на... там, където не трябва. Найс. Само знам, че... Чакай, какво? Тук има ръчичка. Ръчичка. Опа, не, влизай си в мисията. Охо, тя мечката башна сам си е тръгнала. Баш от тук е излязла.
Стъпките се губят от време на време. Аре, бягай, ако не ти стиска. Добре. Мечката е продължила. О, виждаш колко яко им се виждат следите. О, да, найс. Опа, ето ги стъпките. Вижте обаче колко са и големи стъпките на мечката. Ама бягайте, бе. Пу. Има пак бял вълк. Оле-ле, тук е ставало нещо. Кошер. Разбит. Гладна мечка. Дано да не е зима. Силно се надявам. Какво си ти? Yellow, окей. Някакво цветенце. Тук има следи от мед. Найс. Явно мечката си търси мед и храна. Аре, бягайте от това, какво ще кажете. Така. Само ми покриват следите с кръв. Колко... Ама това се прибили, бе. Ама това умря. Малите, те вълците ни изловуваха... Просто от някаква сараничка, горката тя. Какво се случвало тука? Тука има щупено копие. Оле, тука има кървави следи. Много ядно са на мечка, ако не е стравница, пак на. Ма бягай и чи. Не, че ми трябва кожата. А, бе, бягай. Ще си ловувам някой друг път. Така, взимаме още някакви цветенца по време на пътуване. Добре, тук има още кървави следи, като гледам. Даже и кърва водата. What? Още кръв. Добре. Или е ранена. Или е ранена мечката. Или е ловила нещо. Не знам. И много така се изцапала. Ама най-вероятно е ранена. Оле-ле. То не му се е отразила добре съдбата със срещане на мечка. Чакай малко. Оле-ле. Си едно хумо е раздрала гърлото. Тая мечка. И това са уинджоловци. Тук има... кош. И тук има риби. Защо има риби? А да, защото това е рибарски отпуск, все едно. Добре. И ти какво си? Щупени вази. Добре, това нещо голямо го причинило, т.е. като за мечка. Аре, бягайте, сърнички. Бала, аз съм крокодил. Крокодил. Тук е имало кош с риба. Та мечка много гладна. Обърнала е кожа с рибата и я изяла цялата. Даже не се е поколебала. И ти какво си? Чакай. Дъст. Добре. Тук има черен камък. Добре, там явно има мечка. Ми показа да ходя на там. Съответно някъде тук трябва да има мечка. Готов ли съм за тази среща изобщо? Не. Добре, чакайте, просто един спринт да ударя от тука. Без да се оглеждам толкова много. Явно нещо играта се обърка и ме прати за зелен хайвер. Бягай, сърничка. Тук има още един кош, обърнат. Който е бил пълен с риба, но в момента има само изсипани кости. Тук има маймуна, окей. Защо лъва ни е толкова наранен? Кой ти е причинил това? Ако мога да те питам, господуран. Добре, идвай.
Няма значение. Още следи. И тук изведнъж кръвта свършва. В смисъл, ако е била ранена мечката, няма да свършат просто така следите. От кръв, в смисъл. Значи следите си продължават. А тази мечка какво прави толкова надалече? Оле-ле. Ето я. В принцип искам да пром. Как? Ловша. Ловчо. Как? Ето. О, сбиха се. Браво, бе. О! Ей, за това исках пещерен лъв. За това исках пещерен лъв. Така. Намери ловците. Да, те ловците точно тук ще седят. А не, ти тук, аха. Мамут фит. Значи... А, така ли? Всъщност как следващата ми се уби мамут. И няма ми хареса. Там ще трябва вече някой сабле зъб. Ей, гати, якото яйта. Мина и тази мисия, добре. Така. Още един вилиджар, найс. Сега какво да направим? Ще превезем този бонфайр, за да имаме fast travel до тук. И следващия епизод ще чистим аутпостове. Като мисля да слезем и насам също. И те пещери между другото са много гадни. Но мраза минам през тях. Но е този аутпост. В принцип ни да достъп до доста голяма територия тук. Не доста голяма, да, но тук има доста интересни работи. Като например един саблезъб, кървавозъб. Монарк аутпост. Какво говоря, мале човек? Добре, 1, 2, 3 аутпоста. Даже може би 4. Добре, следващия епизод мисля да отидам до лога The Crafter. Мисля, че лога се казва. Защото мисля, че той е после. Че той е следващия много важен. Човек, който трябва да вземем. Сега ще отидам да превземем бонфайера и това ще бъде за този епизод. Малко по-кратък, но... Ще има вече, може би, повече клипове. Не обаче гарантирано. Добре, сега. Добре, чакайте да се... Мята му мана при мамка. Искам да си опитомя един ягуар, защото те са тихи. Мисля, не са тихи, когато ходят и дуват, обаче много тихо стъпват. И вижте буквално, вижте как прилягат истински овци. И затова сега с него даже ще с новия ягуар. Ще отидем до бонфайера. Чакайте само на секунда, искам да проверя още едно нещо. Още ли ще има тук кошница с... Още ли има обърната кошница с риба? Да, все още има. И все още в червени следи. Съответно, че не се махат следите, май. Както изглежда. Тук определено искам да се хванем една-две сарнички или козички. Защото ни трябват меса. Бяга от тук. Бяга, бе. Така. Да си ходиш. Ама и защо не ми се връщай. Как ще се щупи копието, бе, човек? Ти отли си? И че пропуснах. Добре, изчакайте една секунда. Добре, нямаме дърво. Което е странно.
Гледайте сега. И добре, взехме си едно прасенце. Найс. Обаче наистина на ягуарът ще му кажа да си ходи в момента. И да. Тук има хиенови кучета, което не ми харесва. Добре, пак ще си викна ягуара все пак. Може би като се замисля, няма да е толкова добра идея да си го оставя. Ето го и него, поне да плаши хиеновите кучета. Я и извинявам се, ако има, нали, хора, които се чуват. Понеже няма как да кажа на всички да млъкнат. Абе, то колко жив бе! Добре, не ми харесва. Оле. О, не, че има подпали. Диво животно! Бягай. Егуаре, не дей. Егуаре. Страх ме за тебе. Ой. Добре, сега. Тоя. Лош, гаден, изюа. Ама, аре да спрете вече. Стига, бе! Каква та игра? Добре, найс. Сега ще ги бием. Чуя се как се чупят толкова бързо те копия. Чакайте, Wheat Stash. Тук изобщо има ли нещо? Да, има. Добре, този път го минаваме. Стелт. Аз забрех, че имаме изобщо... човек, ти базикаш ли се, бе? Каше е там? А, не, това е една лоша поличба. Не става този номер. Чакайте да крафнем. What? Sting Bomb. Това е интересно. Това мисля, че с совата можем да го пускаме от въздуха, като бомбардировач да си го използваме. Нашата сова. Сурел, ще чак да каза малко, защото съм тъп. Добре. Охо. Вече можем да си... Опитомяваме съблезъби и мечки. Тези няма да ги пипам. Хънчинг скилс, чакайте малко. Добре, това ще трябва да го вземем първо. Дето което ще вземем това. И после почваме с крафтаро с скиловете. И сега дебатирам дали да отида до логах. Да крафтар. Той е наблизо. Така че ще отида. Макар и да е дълъг клипа. Но тук не може да се мине. А ти какво си? Дънър, добре. Успокоих се. Така, съживяваме си ягуара, защото без него ще ми е тъпо. Викаме си обаче пещерния лъв, защото той е по-силен. Докато ягуар е по-тих, аз затова го използвах него, но пропилях всичко. И отивам сега да спася логах. Понеже той там, мисля, че ще взем граплинг хука.
Така че може би след като го... Те извинете хора, че не можах да си довърша мисълта, просто кака ми влеза в стаята. Трябваше си мята микрофон за малко, защото беше спешно. И сега чакайте. А, ето ги лианите. Добре, защо не мога се покатеря? По тях винаги насляп. А то нашия лъв, какво прави, ако не та иначе така се преби? Смисъл. Какво му има? Защо така сложно? О, фаре, чао, не ми занимава с тебе лов такъв. Гледал как се мята долу. Добре. Тук внимавам да не падна. Ей, яко място. Ей, какво направи ти, бе? Къде паднах? Та дупка ли? Какъв това? Ей, че ми пикай на... Ама той има мисли за удам то тапак. Добре, то няма една ръка. Писмен, Саша ме нарича напикания човек, така ли? Она ме нарича мамутска стъпка, той ме нарича напикания човек. Найс. Колко готино. Колко мило. Така. Има пръчки поне, найс. Какво има тук? Нищо. Сега какво правя? Добре, такар, каквата котка, що не се покатери някакси? Аз какво трябва да направя вярно сега? Добре, ще пробвам да изгоря тези псъчки, смисъл. Там пръчки, всичко. Найс. И... Аха... Ето цялата работа. Той си имал тайно местенце. Това няма ли да изгори вече? Добре, долу има вода. Има много изтрепани ходица. Това са удам, добре. Там ми трябва гора по върху лука. Тук има още умрели, няма да ги осквърнявам. Найс! Покатерия ти игра. Добре. Чувам ягуари. Ай! Скоро ми е кола! Патенце. Да го утрепам ли? Ще го утрепам. Ай да умирай, като ще ме атакуваш. Ела, ела. Бре, убих го. Това беше за моята собствена безопасност, не съм изверка. Така. Сега да си намерим... Охо. Вижте какво има тук. Охо. Какъв е това, бе? Това не е ли Уинджа? Не мисля, че това е Одам, май. Обаче тук има граплър хук. Yes. Това е нещото, което... Нали... Ще използвам най-добре, смисъл. Ще ми е от полза в това им пред просто съм пълен тапак и... Защо си мятам така тя работи, смисъл, бейтовете? Така, и сега поглеждаме нагоре. Go up, айде.
Тук те мисля, че трябва да се изгорят. Защото те от самото начало на играта трябва да се изгарят. Маторобичка. Естествено се подпалих. Кой има там долу? Нищо. А, добре. Трябва да се хвана. А, окей. Като Таразан сме си тук. Че съм тъп. Добре. Мислех, че нямах падна в дупка, но паднах в дупка. Което не е хубаво. И вече се притеснявам този клип да не стане над един час, защото записвачката ми не може да търпи едночасови клипчета. Просто не се отдава. Дай надолу, дай. Но тук не е ли пълно с уроди малко, така да, котенца. Ара, бягай. Подпали се, изгори до край, ако искаш тъпа котка. Аре, изгаряй, не ми трябваш. Добре, та умря. А та следващата. Аре. Добре, бе, стига, бе, моктете малко. Е, Мари, ти да умреш, искаш ли? Е, браво, бе, можело. Така. Скимваме ги и се качваме тук. Тук трябва пак грапа хулка. Има и лияни по принцип. Но няма да се качвам по тях. Сигурно ще е пак някакъв колектабъл или просто си не ми се занимава. Нямам време за такива работи. Айде. Охо, мога направо от грапло на грапло да се грапвам. Какво? Найс. Ехи, излязох. Ето си угася това. Трапт. Еми. Още една мисийка изпълних. Хуп! Се гумурнем. Ами хора, мисля това да е края на това видео, понеже става дълго. Следващия епизод имам планове да отидем при Каруш. Или, не, всъщност, следващия клип ще си опитомим съблезъба котка, може би, нали, ако ни стигне времето, и ще превзем трите аутпоста. Също така, за жалост, този бонфар не успяхме да го превзем, но следващия път можем да успеем. В смисъл, можем да се захванем и с това. И да, благодаря, че гледахте. Скоро ще дойде един момент да мине Big Darla Forts. Аз, в принцип, там съм супер слаб, защото имам много удам. И по-скоро с совата, да и 2 часа си го минавам. И да. Еми, смисъл, какво още да кажа? За другия клип, какво още можем да правим? Всъщност, 3 аутпоста мисля, че ще ни вземат времето заедно с един бонфайер. И да, ако остане време, ще опитам мечка и съблезъб. И това общо взето от този клип. Надявам се да ви е харесал. Нали? Наистина, искрено много се надявам. И да, знам, искам да направя някакъв хубав изглед за края. Еми, това е общо взето. И довиждане.